Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Car for Sale Simulator. От не знам колко време не съм цъкал играта, но има няколко апдейта и са фикснали най-после проблемите с аукциона. А нашият работник събира кенчетата из офиса. Добре, бачки братле. Разбира се, вие ако желаете още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също още нещо, което съм сигурен, че ви интересува, е, че тази вечер ще правим загрявка за GTA турнира на Viva.com Game On срещу Цецо, като ще играем срещу него и загубеният ще трябва да прави дадено предизвикателство. Какво ще бъде то обаче, елате на стрима, за да разберете. Започваме тази вечер в 20:00. Ух. Тук виждам, че съм обрулил малко BMW-то. Както може да видите, имаме и ново UI. Горе в дясно виждаме парите по различен начин. Пише, че сме на 85-ти ден и е 10 часа сутринта. Окей, апгрейдс. Какво можем да вземем? Тук всичко е на макс. Искам само да си доправя офиса. Така като гледам, по-скоро нямам нужда от още етажи. Затова нека го затворим, за да не седи така грозно. Опалянка. Ако трябва, по-нататък ще го бутаме и готово. Мале, това ми напомня на Sims с това строене. Добре. Имаме ли някакви сметки за плащане? Не. Само знам, че имаме супер много коли за продан и между другото менюто върви супер гладко. Това какво е, че не е в офиса? Коя кола ми е навън? Аз май съм забравил някоя там при майсторите, или? Много странно. Да, ето тук голвчето. Така като гледам е... Мале. Как се разтреса екрана? Уу, това са го променили също. Добре, добре, добре. Правят някакви апдейти на играта. Макар и малко бавно. Така, добре, почистена е. Кога съм го купил този голф? Никой не знае. Да видим какво има като тунинг. И дали да се пускам на състезания с него. Така, слагаме му нитро. На голфа не мога да сложа състезателен кит, what? Имам само дрифт и нормален. Аз съм го направил за дрифтове. Кога и защо, никой не знае. Много странно. Така не, че изглежда добре, няма нужда от нищо за пипане. И е здрав. Мисля, че трябва да отидем да направим едно състезание и да скъсаме уния псевдосъстезателчета. Ох. Тък му си викам... В играта са оправени доста неща, то пак лекичко си лагва. Да видим, охо! Добре, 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 добре. Тук имаме интересни коли, срещу които бих могъл да се пусна. Мустанг и Мерцедес. На Мерцедеса сумата е доста яка. Така. Айде да видим! Пернишкия голф срещу Мерцедес. Кой ще спечели? Сега най-много да го загубя. Не се знае. Като нямам модификация за състезания. Енджин е старт и 10 секунди по-късно знаете какво става. 3, 2, 1. О, не. Не! Дай голф! Голф! Дай! Дай! Ау! Майко! За съвсем мъничко си беше заминал. Мале, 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 мале. Добре, това са го поуправили със старта. Вече е по-трудничко да се състезаваш. Не е толкова лесно. Видях се във взор. Мисля да се пусна и срещу Мустанга. Че залога за него е по-малък, така че да се надяваме, че той ще бъде по-бавен.
Хайде. Палим. Опаланка. Чайте да спра точно на линията, за да няма глоба. 3, 2, 1. Аре, не! Майко! Дай! Е, това май го загубих. Добре. Пак беше на косъм. Сложи ли се им лимит на скоростите? Защото накрая го чувах как удря прекъсвач. Ако беше сменил скорост, щеше да ме издуха. Но и пистата май е твърде кратичка. Само с 5-10 губих. Мали. Но все пак, няма загуба пернишкия голф. Къса ги до един. Опа. Тука без дискак направих задръстване. Тъй. Пускам се до града да видим дали няма да излезе някоя готина количка. Ох. То по-скоро това са го направили на части и като влизам от една в друга и леко лак спайква. Това го помислих за Ауди, ама уви не Ауди. Ето има някакво старо, но не ме вълнува. Леле, той е черен баварец ми хареса. Оп. На този не му ударих къщата, вау. Изненадах се. Приятел. А, така да е, мацка, я да чуем сега. 53 000. О, не. Пазарим се. 43. Сега няма се навиш, нали? А, навиш се. Бре. Окей, теб те пращам тук, а тази супра идва с мен. И потегля. Доста интересно как се нави за толкова ниска сума. Опа, на тука няма обаче коли. Мале, бързо към града, че ще затворят майсторите. Това май беше BMW в ляво. Не съм сигурен. От разстояние малко го погледнах. Това удар ли трябваше да бъде или... Между другото сега забелязах, че има нитро. Супер. На добра цена. И вече с голяма щета бих казал. Взех тази кола. Да му се не види недозавиването. Имам идея. Е, не! Това ще бъде такова. От едно време GTA 5 стънтовете, дето правихме. Герите сега. Така. Засилвам се. Нищо не стана, братче, не мога да го оцеля. То май няма да остане нищо от тая кола, съсипах я. Така, хайде последен път. Вярвам, че ще се получи. Давай, душко. Давай! Не го оцелих. Айде, ние сме. Ей, добре, горе-долу се получи. Приземяването не беше перфектно, но стана. Аз имам чувство, че вече колата криви на една страна. А, няма ми гориво между другото. Това най-вероятно ще бъде последен скок. Така. Той па изобщо не стана. Да. Бъгната работа, какво да кажа, паркираме я при майстора, че... Направо я съсипах миличката кола. Добре. Заставай тук да те почистя. Аз хубаво събирам точки, ама за какво? Не съм ли си вдигнал всичките нива на макс? А, не съм ги. Ехе, има доста още да развивам. Добре, отивам да спинкам. Това ли беше моята къща? Да. Мале. Чак забравих. Изкарал съм някакви пари някакси от миналия път. Макар и да беше бъгнат той. Имаме отворен car market, което значи, че директно натам се запътвам. Виждате, сега го изписва и по различен начин. Ох! Този лак.
Да видим какви коли имаме тук. Олеле майко. Нещо, положението е шик-шак-шок. Ми се струва. Не виждам кола, която ще мога да я продам на някаква хубава цена. Тук ще се опитам това да го взема за... Чакайте колко ми го сметна калкулатора. Ето така, за 63 000. Моля ти се, братле. Да, иска малко повече. Добре, 65. Аз наистина, нали, малко изнаглях с тази сума. Да видим сега. Добре, нависе. Range Rover. Мале. От кога не съм купувал такива коли? В принцип все по-скъпи купувам, ама... Както виждате, нямаме избор сега. Тъй. Това директно го пращам на майстор. Ти колко струваш? Word. Фаптоп. Оу! Добре. 80 000. Съм ти на вид. Готови сме. Взехме две коли. Май няма да се занимавам да взимам повече от тук. Освен ако няма нещо над 100 000. Сега това. Елай, разбери къде друга да е мръсно. Някъде тук. Добре, изчисти го някакси. Заминавай. Този мустанг. 30. О, ужас. 20 000. Пълен ужас. Тази е същата. Тук няма смисъл да проверявам май. Но я чакайте да видя, може нещо да ме изненада. Не. Добре. Еми, само тези двечките ще ги продадем набързо да изкараме някой лев. Като мога да ги продам на аукциона, ама така мисля, че си спъвам моите коли, които ще мога да взема от там. Оле, обаче на първият етаж е бъхано с готини колички. Бре. Така. Хайде да те закарам на майстор, защо си толкова бавно, бе? Майко мила. Това наистина едва ми върви. Опа. Чакайте, че там... Е фу. Имаме супрата, имаме и джипчето. 1000. Супрата. 700. Аз я потруших. И само 700. Въй. Добре. Така. Да видим тук какво можем да направим. Такива светлини глупости няма да се занимавам. Дискове. Тези ще ги сменя само защото ще вдигнат сумата на колата. Няма нещо по-обикновено. Добре. Нормалната е, ако купувам колкото да набия пари в нея. Тези двете джанти седят добре. Черна. И тук с червенко. Опала. Добре. Още назад. Настройки на колата няма да пипам. Модификации. Стъричите огледала си остават оригиналните. Стъклото затъмняваме. Вътре влана си го оставям, защото няма подходящи. Регистрационен номер. Ово, с румънски е. Доста интересно. Нещо по-така немско. Въпреки че това по-скоро трябва да е американско. Няма да пипам номера на колата. Седалките също няма достатъчно добри. Слагаме нитро. Тук има състезателен кител, ама на голфа няма. Каква измама. Добре. Така си остава тази кола. Отива на пребоядисване. Мале, той човекът ми как вижда къде да кара, бе? Тя му е много голяма тази. През това време се мятам насам, за да докараме супрата. Опаля, надявам се да ми стигне времето да ги оправя и да ги пусна за продажба и трите автомобила. Ох, това няма спирачки. Много
много бавничко спира. Тъй, тук ще бъда бърз. Ето такива. По-нацепени. Тези... леко сивкави бих казал. Ама то... да, ето такива. Така. Всъщност не, тия гуми са... то от гумите или от джантата? От джантата. А не. What? Не мога да разбера от кое е. Нещо гумите изглеждат огромни. What? Ужас. Ми така ще си остане. Тази кола няма да ми хареса много-много как ще я направя, ама... живи и здрави. Чайте тогава да... само да харесаме някакви други джанти поне. Много въздух има в тия гуми, това не ми харесва. Ето тези. Модификации. Чакай малко, първо настройките. Така. Модификации. Прозорците тука. Седалките мога да си позволя да ги пипна. Същите, само че червени. Вулана. Няма толкова готин. И... ауспуха забравих на унази, ама... едва ли има много добри ауспуси за толкова голяма кола. Мога да босна някакъв спойлер. Бял. Номера и него ще го направим бял. Какво друго остана? Състезателно. И това е, колата е готова. Само май има нужда от боя. Не съм сигурен. Спри. Ау, и ти имаш нужда от ремонт обаче. Добре, нека първо се заемем с този голям приятел. Часът е 2 и нещо. Някак си трябва да смогна с всичките коли днес. Назад върви ли нитрото? Не мога да разбера. Ще да ня чукна, въпреки че то няма значение. За ремонт е, майстора сега ще обърне. Оп, готово. Хващаме другото джипче. Супрата само за боя трябва да я погледна. Оле, това няма нитро, едва върви. Така. И първо нея май ще пуснем. Аз мога още от тук да я снимам. Ето така. Това червено с седалките всъщност върви. Обаче гумата пак е твърде голяма. Айде. Нямаш нужда. Добре. Бързо запродан. Чайте да не сгазим колегата. Ето тук. Зареждаме. Измиваме набързо. Колата е чиста и пускаме. Опа, не гъвата. Така. Сега. Това трябва да бъде. Супра, на български го написах. Няма никакво значение. Препоръчителна цена 98 000 като максимална. Отваряме офиса и изкарваме кинти. Майсторът бачка още по тази кола. Наистина има много какво да се прави по нея. За теб не съм сигурен. Та, трябва и да се пребоядиса. Мале. Доста работа. Гумите. Нормални. Тук нещо по-голямо ще ми трябва. Имаше надолу едни. Оле, не. Някои са отвратителни. Къде бяха тези, бе? Не. Не. Къде имам? Тези стават. Пре. Ставяме едно такова. Това е сложено. Дискове. Добавям. Ей, така да има. Огледала, тези не ги пипаме. Спойлер, никакъв шанс. Няма ли някое... немско, добре, тук седи добре немското.
Ауспуха си е топ. Слагаме всичко. Състезателно. Въй колко съм бърз вече. Настройки на колата. Тук можем леко да я вдигнем. Все пак е джип. И сме готови. Не мога да разбера обаче дали имаме клиент и къде изписва за клиент. Не, нямаме. Вау. Аз от толкова време не съм продавал коли в тази автокъща, че хората сигурно вече си мислят, че не продавам коли. Но тъй като гледам, няма да успея с всички автомобили да свърша за днес. Оле! Този леко го сгазих. Така. Правя само една бърза снимка. Има ли нужда от измиване? Не. Но има нужда от зареждане. Да видим. Господин костюм ще ни даде. Колко? 69. Две близначки. Коя ще прецака другата? 75. Охо, май имаме победител. 75, 68 и... Да видим. Не вярвам. Да. О, три значки станаха. Мацка, вдигам ти до 86 и си тръгваш. Айде, пътувай. А така. Тък му я продадох и играта крашна. Супер. Оле-ле. Колата ми я... Ау. Е, стига де. Оф, сега няма да получа никога толкова добра оферта. Пак струшихме играта. Добре, да видим дали този път ще ме огрее. 98 000 отново. Хайде, моля ти се. Готов съм отново с джипчето. Не съм сигурен дали му избрах същите джанти. Иначе окачване, всичко друго съм вдигнал и съм оправил. Айде сега да видим дали ще ме огрее. Преди това бия един сейф обаче. И да видим. Кой ще даде 75 000? Първи път. А, не и ти. Чай направо ти кажа да си ходиш. Пътувай. Ти. Мацка, колко даваш? 70... Добре, добре, добре. Май е било за добро. Така. Не, чакай. 87 000, давам ти я, пътувай. Каза, че е време да си ходи. Това беше стотната ми кола. Какво се случва тук, бе? Това беше стотната кола, която продадох. Не мога да повярвам. Мале, ще започва да продавам и коли и ръла, бе. С 100 коли, близо 6 милиона. Така ли става? Ранге... Ровер. Така ще го запиша. Той е за 140 000. Бре. Доста хубава цена бих казал за него. И... Аз обаче май забравих да го заредя. Чайте малко. Стой. Да. Това най-вероятно сега ще му покачи още малко цената. Нека видим. Съвсем мъничко. Ранге, ровер отново. Айде. Има някаква надежда да дойде клиент преди да затворя, но... Шансовете са минимални. Кво? Тая кола не, али бях оставил да се оправя, що пак е струшена? О, тука надушвам някаква измама ми се струва. Или само я тунинговах. Май е била само тунингована. Еми явно утре ще ги допродавам тези двете. Чакам с нетърпение дилсито с новите спортни коли. Със сигурност ще добавят и нов тунинг за тях. Днеска само на 8000 плюс. Което не е никак малко. Това е месечната заплата на някого човека.
Какво стана, бе? Тъй! 12.00 започва аукциона. Имам предостатъчно време да продам тези двете коли. И наистина ще е много добре, ако добавят някакъв начин за харчане на тия пари, които съм събрал. И да е малко по-трудна играта в бъдеще. Поправям. През това време наистина няма какво да правя, затова просто ще снимам как майстора поправя колата. Хората да видят, да имат доказателство, че е работено по колата. След което трябва да я пребоядисам и да я пусна за продан. Аз виждам, че идват клиенти и се запътвам към офиса. Той това колега вече май не чисти, обаче много-много. Мързи го да чисти колите. Прах хващат, срамота. Айде да видим. Колко даваш? Тя малко мръсна. 104. По принцип е доста добра оферта. За 120 ще ти я дам, братле. Сега не може за без пари. Грижил съм се добре за нея. А така. Ударихме 600 милиона. Имам време да пусна и тази преди да дойде аукциона. Ама този нещо много бавно работи. Само по багажникът е останало да поправи. Още малко вдигам ниво. И ще мога да му вдигна скоростта на майстора. Така че няма да е зле да взема да почисти някои коли за XP. Ще бъде хубаво да сложат край на сезона по някакъв начин на играта. Това да се рестартира, да пуснат напълно нови коли и... Току-що нещо стана. Колата направо се изстреля от този подемник. Та му се не види. Какво става, бе? Мале, това няма спирачка. Много е тежко. Американски тюфлек. Дай да те пребоядисам. Така. И доста забележки. Добре, поне от към боя си топ. Гледайте назад колко е бавно. Все едно карам тир. Само да не ме удари някоя минаваща кола. То дори не може да издрифти. Тъй. Зареждам. И пускам. За колко я да видим сега. Лорд. Фантом. Ето така, за... 169 000. Добре, харесва ми. Хубава цена. Да видим дали ще успеем да го продадем преди 12.00. Оле, аукциона започва. Аз нещо се заблях. Е, чак сега сети да дойде клиент. Ще чака, ще чака. Не, забавете. Виждам, че е някаква барака. Добре, това не ме интересува. Мисля. Май ще изпуста първата кола, да му се не види. Вдигайте ръце, вдигайте ръце. Не, искам клиент. Не клиент, искам билет. Местенце свободно има ли? Продаде се. За 70 000. Добре е минало. Ти не ме интересуваш, пасувам го. Искам нещо, ламбо, ала, бала. 200, 300, 400 000. Да ми скъсате малко джобовете. Ех. Какво е това ся? Прилича на някакъв китайски Rolls Royce. Ронгя Ки Ар 7. Дори звучи така. Сега ще се окаже, че на този аукцион няма да има нищо хубаво и направо ще се отчая от живота. Дш. Направо човек да се самоубие, бих казал. Откакто добавиха... Това да можеш да си продаваш собствените коли на аукцион. Вече няма хубави такива на самия аукцион. Да видим тези господа какви суми биха ми предложили. 100 000 този си тръгна. Ти не ме интересуваш, щом си за 100. Поне 110, 115. 120, добре. Този все едно ме чума. Той си тръгна пък. 109. Бабо, моля ти се, вземи, ще ти пасва идеално, ще те газиш, адка.
ще газиш всичко по пътя си. За 141 хиляди. А така. Богата баба си ти, знам аз. Той има още един клиент, май, който не съм видял обаче. Но живи и здрави! Колко XP ми остава? Съвсем малко. Я да скача до горните етажи да го изфармя. Колите обаче тук са се побъркали. О, не! Той май е изчистил всичко живо! Пах ти, лудя! Ето тук има леко мръсна кола. Само сега да не ми я открадне. Добре, изчистих аз. И това е. Ей! Лудака изчисти от цялата автокъща. Абе, що не мога да клекна? Аз нагоре имам още една кола, но да. Нещо стълбите са багясали тотално. Той тя е изчистена. Гад, дяме ми. Явно другият път. Като до тогава много се надявам да са пуснали новото DLC. А вие, ако желаете още на играта, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре!